Здравейте хора, както виждате аз съм Ивайло и сега снимам един клип на Clash Royale, която е чисто нова игра. Аз съм напрегнал малко, трета арена съм и имам много хубави карти. И сега ще ви ги покажа. Тук една кутия ми се изглежда. Тези ми са карти, с които играя. Това не мога да го подобря, защото се качи 400. И ето ми слабите карти, те не ми са нужни. Те също искат 400 да го подобрям. Така, сега ще ви покажа една игра. Така, пускаме на план. Вече не виждам така. Ще малко зле започната. Не сбихме. Първия път не сбихме. Сега ще ми купи. Така. За да станем четвърта арена, когато искате да гледате когато искате да гледате арените, натискате арената и ето, месеци надолу и тук отдолу ви показват картите. Ето, аз съм трета и събирам за четвърта. А пък има и една нова арена, която излезе. Ето я, тя е с 3 нови карти. Мога да ви покажа карти, които нямам. Тук забравих, тук можеш да си ги подобряваш. Тук само ако си на хак може да си взимаш това, кристали и пари. Тук са нови карти. Ето иначе карти, които ги нямам. Този е най-силният в играта. Ето това да го натискам сега. Той е втори силен. Ето много ми е хубав, много хубав и много силен. Ето също е много силен. Този е силен, този е силен. Торнадото не е чак толкова силно, но този е най-силният в играта. Аз мисля най-силният от този тук ми е най-силният, който имам. Слушай това и ето това. Това ми е най-добрата комбинация, също и това. Това ми е най-добрата комбинация. Много ми харесва да играя тази игра. И още една игра ще ви покажа. Да си отваряте честове. Ето тук, както виждате, ето. Не тук беше. Тук горе 10 искам, трябва да съберете 10 купи и ви отварят този чест. Гадното е, че трябва, показва ви горе час като тук. Сега им показва на тия двете 1 час 48 минути. А тук ми е свободно. Като взема още една купа, и мога да си го отворя. Така че да играем една игра да ви покажа. Чакам да зареди. И готово. Вече пускаме двама, един дракон. Искам да им бия. Дано да им бия. Вече пускам един клон. Не тя да се махне там, да се заплесне. Да. Не се сплесне. Да помощ, законно.
И готово, то вече икономиката, така че ние освободени. Те ако искат да набият, да не бият, няма значение. Аз дори понякога ми се давам да мога да свърши играта. Сигурно защото не се играе, когато ме домързи, малко не ми се играе, така че... Так, хвърляме, да видим. Добре. Разбира се, всичкото ми е 5 лева. И ще махам обаче. Еще дыхание. Айде бе, те вече как да ме разбиха. Да се дам, те вече няма как да се минат. Второ ми речете. Ето дихаме. Много нищо не трябва да ги бия. Вече виждате готов ми е честплейта, натискате го и те тук ви показват колко карти имате и аз натискам да видим някоя нова ще ми излезе. И последната да знаем. Имам една за подобряване. Не, 4. Пеката мога да се подобря и това. Но по-добре пеката да подобря. Ето сега виждате, че става 4 лева. Ще виждам по-да я подобрявам, но исках 1000, но нямам толкова. И мисля, че това да ми е епизода. Благодаря ви. Харесвайте го, ако искате, и пишете коментари. Дано да ви е харесал. Довиждане.